близо 900 квадрата, многофункционална спортна зала, езиковата гимназия. Виждате вече вътре се бележат тройки, успешни баскетболисти, които показват своите умения. Мисля, че това е начинът. Създаваме бази, където да може да се развива спорт, култура, не само за самото училище, а и да могат да поканат друго училище, да се създаде място за шампионати, местно между училищата, защото в конкуренцията се ражда и по-добрия резултат. Здравето на децата ни е важно. Провеждането на часовете по физическо възпитание вече могат 2 класа да има вътре в самата зала. Знаете, наскоро показахме и игрищата, които са пък на другата гимназия, малко по-надолу, където имаме толкова много место за футбол, за баскетбол, за волейбол на открито. Там предстои до надграждането. Помните, преди години имахме откриване на залата на Пловдивския университет. Така че зоната тук като образователен център трябва да има и твоята съпътстваща инфраструктура. Това, като може да кажем, че ремонтът на общежитието тече в момента, заедно с обзавеждането за близо 5 милиона лева. Не трябва да забравяме Антим първи, почти е готов, физкултурния салон. Не трябва да забравяме седмочисленици, където вече имаме положено основите. Не трябва да забравяме Софоний Врачански, седмочисленици, Софоний Врачански, където имаме вече избран изпълнител. Не трябва да забравяме Найден Геров, не трябва Яне Сандански. Навсякъде, където трябва да се създадем условията, така че да се провеждат нормални учебни часове и да имаме така необходимите съботни неделни турнири между класовете на всички училища. Каква беше инвестицията? Близо 2 милиона и половина. Проект, който е започнал от няколко мандата. Мисля, че по времето 2018. Ние имахме задача в началото на учебната година да стартираме неговото използване и мисля, че се справим. Благодаря.